Много си пъстра и красива, любима, и знам, че ще ни предложиш днес уникални неща, но преди това аз пък да ти предложа да видиш заедно с зрителите ни най-новата и ефективна технология за лазерна епилация. Хайде да видим. В грижата за добрия външен вид, справянето с нежеланото окосмяване е сред основните приоритети. Ето защо високите технологии в тази сфера са едни от най-бързо развиващите се. Лазерната епилация е ефективна, дълготрайна, безопасна и безболезнена процедура. А епилацията с александритен лазер е още по-иновативната технология, чрез която се постига оптимално проникване на импулса. Той стига до корена на всеки косъм и го унищожава чрез силно нагряване. Допълнителен комфорт по време на процедурата се постига чрез охлаждане с криосистема милисекунди преди лазерният импулс да попадне върху косъма. По този начин се охлажда повърхността на кожата, без това да нарушава ефекта от процедурата. Всяка процедура трае от 2 до 40 минути, в зависимост от големината на третираната зона. А това може да бъде горна устна, брадичка, мишници, ръце, гръб, корем, интимна зона, крака, общо взето цялото тяло. За да се постигне дълготраен ефект, се препоръчва курс от 6 процедури, като всеки курс от процедури зависи от хормоналното състояние на човек и се определя индивидуално. Факторите, които могат да повлияят на резултата, са цветът на косъма, цветът на кожата и контраста между тях, дълбочината и етапа на растеж на космите. Доскоро от лазерната епилация се повлияваха основно тъмните косми в активна фаза на растеж, но александритната лазерна технология е успешна дори и при светли и тънки косми заради специфичната дължина на вълната на лазерния лъч и скоростта му. Лично аз не харесвам кола-маската като метод за обезкосмяване, защото периодът, в който трябва да изчакам космичетата да пораснат, ме притеснява. През последните няколко години прекарвам изключително много време в Нью-Йорк, където всяка минута е ценна. И тогава за първи път чух за тази технология на лазерна епилация. За съжаление, тогава обаче не успях да се възползвам, но сега съм много щастлива, че най-накрая дойде в България. Уверих се, че наистина действа, а и се случва много бързо. Освен това, моите косми са много светли, което ме притесняваше. Но след първата процедура ефектът беше на лице, а след втората го затвърди и сега спокойно мога да се радвам на обезкосмени подмишници и крака. Един от митовете, свързан с лазерната епилация, е, че прилагайки процедурата в интимната област на жените, могат да се увредят яйчниците и с това да се стигне до безплодие. Това е абсолютно невъзможно. Импулсът достига само до 1 см до корена на косъма, без да засяга околните тъкани и който и да било вътрешен орган. Друг мит е, че се повишава риска от развитие на рак на кожата. И това не е вярно, защото лазерната светлина се поема само от пигмента в косъма. Качествените центрове за лазерна епилация, процедурите се извършват от медицински лица, което гарантира безопасността и изключва риска от изгаряния в която и да е област, дори и най-чувствителната, защото параметрите се съобразяват прямо фототипа на всеки човек индивидуално. Имах известен страх от лазерната епилация и в същия момент имах проблем от враснали косъмчета вследствие на кола маска. Дълго време търсих място и специалисти, които да ми помогнат. И намерих решение в лазерната епилация. Сега използвам дори обедната си почивка, защото е бързо и безболезнено. И кожата ми е по-мека и гладка от всякога. След качествено проведена сесия лазерна епилация, ефект има още след първата процедура, а след провеждане на целия курс, продължителността на ефекта може да бъде повече от 10 години след последната процедура. В дългосрочен план, тази технология на обезкосмяване е най-изгодната от гледна точка на дълготраен ефект и от гледна точка на финанси. Оглеждам се, защото много пъстро, както казах около нас, и много се радвам, че си ни подготвила такива хубави неща. Много е пъстро, много е цветно, аз също обожавам пролета. Вярвам, че и всички наши зрителки, защото ай така някак си се ражда, сякаш нов живот, понякога и буквално и преносно. Днес, разбира се, съм подготвила пролетни и летни визии, които пък ще бъдат представени за целта. Разбира се, съм си поканила модния експерт. Заповядай при нас, Николета Петрова. Добре дошла. С нея гала ще си говорим. Имаме
5 различни визии. По традиция сме подготвили 5 сета. Разбира се, ежедневна визия, офис визия, парти визия, помагайте тук, по-официална визия, да, и младежка визия. Тоест, така, независимо какъв е стила ви, може да се откриете и да намерите за себе си това, което е модерно. Абсолютно. Ти като едно парти момиче, знам на къде ще гледаш. Аз като един човек се ангажирам в ежедневието, гледам да ми е удобно, също знам на къде ще гледам. Аз ти предлагам, Николета, първо да започнем с малко по-общо, да ни поразкажеш за пролетно-летните тенденции, ако мога така да кажа. Да, пролета вече всички знаем е тук и ние се насочваме към това да бъдем по-цветни, да бъдем по-обновен гардероб, като можем... Колекциите са така направени, че да могат лесно да се миксират, лесно да подбираме елементи, които да носим както в ежедневието, така в елегантен случай, когато ни... Любимото ми взаимно заменяем. Взаимно заменяем, микс енд меч, т.е. да избираме дрехи, които лесно могат да се миксират с други и от един стил лесно да преминаваме в друг. А най-хубавото е, да, ти като експерт ще кажеш, но имам чувството, че през последните години, както с теб сме си говорили, влизаш, крадеш каквото хванеш от гардероба, обличаш го и то винаги може да бъде модерно. Очи, да, може да комбинираш. Да, вече доста неща са позволени и по-смелите комбинации, разбира се, винаги са по-атрактивни. Дори да се чувствам. Най-вече мен ме изумяват понякога комбинациите с смелите принтове, които на пръв поглед изобщо не биха могли да бъдат комбинирани. И тази пролет и лято ли няма никакви ограничения? Ето, дори в момента ти си с една такава рокля, която като се замислиш, нали, ре с каре. Да, комбинация е. Да, да, и толкова хубава. И рето и карето този сезон са изключително силни като тенденция. Ще ги въжи ли за материите? Каквото искаме, с каквото искаме комбинираме. Въжи за материите. Материите, когато имаме по-гладка материя, можем да я комбинираме с по-релефна, за да създадем форма, за да създадем по-интересен аутфит, дори ако е в един цвят. Добре, аз ви предлагам сега да се насочим конкретно към първото предложение. Първото предложение, това е една ежедневна визия. Когато става въпрос за пролет, не можем да нямаме тренч. Това, нашето предложение днес, е един тренч в по-различна кройка, т.е. по-обемна кройка. Ръкавите са леко разкроени. Това разкрояване е много актуално в момента в сезон пролет-лято. Да. Също така са леко скъсени. Големи джобове, които създават по-геометрична структура и качулка, която ни помага в изненадващите промени на времето. Много човек е по-консервативен. Може да избере и по-класически. Точно така. По-консервативните и ако се налага в ежедневието да бъдем с... по-стилна визия в стандартни цветове. Можем да изберем Марина стила, който е тъмно, синьо, бяло и червено. Обожавам. Ти го харесваш. Да, нормален, да. Тази пролет. Да. Този тренч е двуреден с вталена кройка. Него комбинираме с по-ярък панталон. Да. Който пък стил напълно ни напомня, че морето идва. Морето наближава, да. Наближава. Воланчетата и кадричките са много актуални този сезон. Тук ги забелязваме като акцент в ризата и раето. Да. Раето е... И то пак, виж, червено-бялото. Да, относно цветове... Имаше само чакай, че сетих. Имаше някакво име червено-бялото рее. То се наричаше по определен начин, забравих как беше. Седно, няма да се сетя сега. Добре, говорейки обаче пък за цветовете, искам нещо да вметна, защото ето тези, мисля, че кремовите, пастелните цветове, тази пролет наистина са много широко застъпени. Тук виждаме блуза, която е отново с по-оверсайз линия, в която отново се забелязват воланите и цветята. Цветята като принт или като бродерия, или като акцент, или като детайл са изключително застъпени всяка пролет, но тази наистина очевидно се вижда тяхното присъствие във всеки аутфит. И разбира се, задължителните дънки, без които... Задължителният деним. Да, без тях. Добре, предлагам. И както ти с теб казваме, харбалички. Много харбалички, такива кадръвки тук там. Добре, следващата визия, в която аз съм влюбена, между другото. Въпреки, че тя определят, мисля, че като делова, офис визия. Да, това е нашето малко по-смело предложение за офис или делова, или бизнес визия. Това е риза, в която се забелязва тенденцията прозрачност. Тази тенденция, тази пролет е много актуална и така наречения буфан ръкав, в който създава допълнителен обем и интерес в тази риза, която е с
класическа кройка и... Аз съм влюбена в тази визия и си признавам, че дори на вечера бих отишла по този начин. Да, съвсем лесно може да се трансформира, може би с един по-интересен ключ или чанта в цвят. А за тези, които предпочитат по-изчистените комбинации в един цвят, монохромните визии също са много актуални, като тук комбинираме отново пастелни цветове, панталон в slim fit кройка, топ, който е с много актуалната рязана дантела и обличайки се в един тон, ние можем да създадем една изключително хем елегантна, стилна, делова външност може да е. Да. Добре. Зайнеп, че ти виждам, че се позиционира оттам, но аз поглеждам и тук, пак може би са е такъв тип визия, която можем да... Когато се налага да имаме по-строга визия, задължително можем да изберем костюм, който е от две части, отново в рее, с по-класическа тройка. Или ако няма да ни простат в офиса прозрачната риза, можем да сложим сакъл отгоре. Може ли пролет без жълто, кажете ми? Това е силните цветове също, както пастелните, така и силните цветове са актуални този сезон. Това е отново риза, която можем да комбинираме с тъмния костюм, който да поразчупи. Комбинацията бяло-черно този сезон е много силно застъпена. Да. А ако искаме да внесем малко цвят, добавяме червено сако. Идеално. Добре, сега преминаваме към елегантната визия. Значи, деловото и офис облеклото вече е съвсем различно от това, което беше. Можем да си ходим с дантели, прозрачни и красиви. Ако са ни толкова консервативни шефовете, ето има и костюми, можем да сложим. А и като се замислиш, да речем, ако си с много дълъг работен ден, изведнъж преминаваш на едни токчета, както вие споменахте, един ключ. И сме готови за вечеря. Точно така. Елегантната визия, пролета и лятото е изпълнена с събития, не само дневни, но и вечерни, абитуриентски балове, сватби, можем да бъдем гости или просто да ни се налага да се облечем в елегантна визия. Цветята, никога няма да сгрешим, ако изберем цветя. Да ги видим, защото са много красиво бродирани. Елегантна роклия. Това е бродерия с лек нюд ефект в основата и върху нея. Върху нея. Усещането, че е прозрачна. Точно така, върху нея са насложени цветята, които са бродирани в различни цветове, като този сезон обемните цветя, като или като принт, или като бродерия са изключително актуални. Добре. А пък за малко по-елегантно или вечерно събитие. Можем да изберем дълга рокля отново в цветен принт, която е подсилена отново с Николета, това пак тук ли бихме го сложили? Пак да. Това е рокля, която отново съчетава някои от тенденциите. Разкроените ръкави, прозрачната... самата прозрачност на роклята. И отново много цветя. Отново много цветя, като тя може да бъде комбинирана умело и с деним. А може... тогава ще отидем в другата визия. Да, точно така. С един деним тя може да се превърне лесно в туника. Чудесно. Така. Аксесуари като малко видях, също бих искала да посоча един артикул, който също е... Ти обичаш също декорира, Това са леките плетива, които пролета почти задължително могат да присъстват в нашия гардероб, като важно е да се каже, че ние е хубаво да избираме такива материи, които да бъдат добри приятели на нашата кожа, като най-големи орган на нашето тяло. Ние можем да избираме материи, които са еко-сейф, които са изработени в съответствие с... това да не вредят на нас. Само ни кажи, това там би стояло добре върху дънките вместо тази блуза. Върху дънките може да се сложи дори на кръста, може да се комбинира отново с деним, може с къси панталони, може лесно да отиде и в младежката визия. А така ли? Може да отиде и в тази, която сега ще коментираме. Точно така. Може би не точно в този сет, но с различен топ би могло да се комбинира отново. Ами аз ви предлагам да се насочим към младежката визия. Аз все още спадам към нея, според мен. Абсолютно е така. Така че... Спокойно... Има, няма още 20 години си тук. Така. Да. Така че абсолютно мога да се спретна с нея още днес. Да, пролета ни кара всички да се чувстваме млади. Принта вишит, бяло-червеното каре. Това е. Аз си мислех за реето. А то е точно не при реето, а при карето. По-скоро каре, принта виши. Който е допълнен с отново с рязана дантела за
придаване на малко по-женствена визия. Комбинира се с деним, отново с износен ефект под формата на къси панталони, които са така альтернатива на мини-колата. Много ми харесва тази комбинация. Много е наистина и комфортна, и удобна, както за през деня, така според мен дори и в някакъв летен клуб спокойно може да отираш с подобна визия. Разбира се, отново имаме леко плетиво, което може да ни бъде като цветен акцент или можем, когато се наложи, да го допълним във визията като аксесуар. Любимото ти жълто. Отново принтове на цветя върху кецовете, които са изключително. А пак ще изведя само подобни. Тази, къде би била тук ли, любимата жълта на Зейнеп? Да, и можем да я тоника ли е? Жълто. Можем да я комбинираме с деним, можем да я комбинираме и с ми, да, ето върху тези панталонки. И сега идваме към една, бих казала, и малко штура, и малко дива визия. Много такава ала секса и града, която според мен много всички дами са луди по нея. Да, тюлените поли в тяхната прелест и цветност се допълват от тишърти с различни принтове, които са изключително актуални. Пролетта изобилства от тишърти с принтове. Както ви казах, в началото ти си моето парти момиче, това е парти визия, избирай си сега. Вече си я избрах, директно си я вземам. Да, отново с удобните кецове с цветен акцент. Като алтернатива на парти визията можем да заложим на друга комбинация и друга тенденция, която продължава още от предишния сезон да бъде актуална. Това са металическите акценти и този така наречен лурекс ефект. Е плетиво. Лурекс се нарича, той е бляскав ефект. Да, това е, може да се каже, тип леко наподобява солей. В същото време е рее в различни нюанси. Mm-hmm. Тук отново имаме лента, която е, която е с този ефект. И разбира се, аксесуара, отново е чанта. Да, отново лурекс ефект. Обляна в... Добре. Ето тук видяхме, тъй като казах аксесуари, аксесуарите пак може да са цветни, да избираме какво да слагаме. Виждаме часовници, бижута, шалове, отново флорални мотиви. Цветя. Това са. Да, имаме вариант на кетове, имаме вариант на чанта, с която можем да допълним както елегантната ни визия, така и офис визията. Еми, прекрасно изглеждат. Избирайте си, за всички предложихме каквото и да обичате, както и да искат да ходят хората. И обобщено казано, както искат, могат да го комбинират. Май горе-долу нещо подобно се получава това лято и пролет, разбира се. Точно така. Най-хубавото е, че почти всичко може да се комбинира много лесно. Да. За да, и можем да добавим цвят, за да бъде визията наистина пролет. Ема, любима моя в мисия красота, днес се сбъдна мечтите на хората за красота. Ето, предложихме много красота, да си избират пролет, лято, да бъдат модерни. Благодаря ти, Николета, благодаря и на теб.